Така, господин Великов, процедурата по утилизация на този отпадъчен трихлоретан ще продължи доста дълго време. Най-напред, какви спешни действия трябва да бъдат предприети, за да се гарантира, че няма да има нов теч? Спешни действия това са свързани с прехвърлянето на отпадъка в безопасен резервоар. Тук има опасности с оглед на това, че поради дългото използване на този резервоар и поради корозионните процеси на този опасен отпадък и времето, през което се използва, създава потенциална опасност да има пробиви, каквито и са се случвали през времето назад. Последно през юни месец, края на юни. Да, поради което, за да не се случва, трябва да се първо отремонтира, да кажем, тази бака, съседната, която е така, че да позволи. И второ, да се спадат изискванията, разбира се, за безопасност на съхранението, които да се ограничат корозионните процеси. Значи, доколкото разбирам, тази съседната бака ще бъде изпразена от лугата, за да се прехвърли там отпадъчният трихлоретан. Има ли някакви прогнози за колко време може да стане това нещо и от кога всъщност ще започне тази работа по същество? Надявам се още следващата седмица да започне работа по същество и се надявам в рамките на няколко месеца, максимум 3-4, да приключи. Това ще бъде за сметка на кого обаче този трансфер? На собственика. Доколкото знам, той отрича да е виновен, отрича да има нещо общо с Полимери. Дори ви заплаща съд чрез нашия сайт, не знам дали сте видели материала. Не съм видял, няма никакви причини, нямам да ходя на съд, когато и да е било, иначе съм видял документи. Спор за собствеността според мен няма. Собственост е както и баките, така и отпадъка, така и лугата на дружество Полимери Инвест. И би трябвало неговото безопасно съхранение, а и впоследствие унищожаване да се извърши от самия собственик. Това е нормално. Ако междувременно се случи пак теч, докато стартира тази процедура, има ли някакъв уверен план за действие? Планове за действие има. Те са свързани с действия на гражданска защита и най-вече на пожарната безопасност, както и реагират винаги. Така че мисля, че има варианти, но дано да не се случват. Разчитаме на случайността обаче. Няма как. Тази бака вече така е в някаква степен компрометирана. Не можем да знаем утре какво ще се случи или в други ден. Надяваме се наистина на случайността в рамките на тези 3-4 месеца, докато решим така въпроса по-трайно, да не се случи такъв теч. Тъй като най-така зле ще бъде в тази ситуация, пожарникарите, които ще дойдат, ще трябва да решават въпроса на място. Това застрашава и цялата Варненска област, само отново от вас, от вашите пресконференции. Точно така е, затова трябва да се осигури сериозна охрана. Надявам се, че от последните неща, които чух, че има такава охрана. Полицията непрекъснато също обикаля района, така че надяваме се, че всичко е... Поне така е моята информация, че сега всичко е така добре подредено за оглед на охрана, а другото вече работи се за обезопасяването.